Приказка «Малкото звездно меченце». В едно далечно звездно кралство, високо над облаците, живееше малко меченце на име Звездчо. Той не беше обикновено мече, козинката му блестеше като сребро, а очите му приличаха на две малки звездички. Звездчо мечтаеше да се спусне на земята и да открие приятели сред децата. Всяка вечер наблюдаваше как звездите светят и как хората си пожелават нещо, когато видят падаща звезда. Една нощ, когато луната беше пълна, Звездчо събра смелост и скочи от звездното небе. Приземи се в малко село, където живееше момиченце на име Ана. Тя веднага го забеляза и се зарадва на необичайния му вид. Кой си ти? Попита Ана. Аз съм Звездчо, меченце от звездното кралство. Дойдох да намеря приятели на земята. Ана и Звездчо станаха неразделни. Всеки ден играеха заедно, а вечер Ана му показваше звездите на небето и му разказваше истории за хората. Звездчо обичаше да слуша и да научава нови неща за света. Но една вечер Звездчо забеляза, че Ана е тъжна. Какво има, Ана? Звездчо, ти си толкова специален. Скоро ще трябва да се върнеш в твоето кралство, нали? Меченцето се замисли. Не искаше да оставя Ана тъжна. Знаеш ли какво? Всяка вечер ще блестя от небето точно над твоя дом. И ще изпращам звезден прашец, за да ти нося късмет и щастие. От този ден нататък Ана винаги знаеше къде е нейният приятел. А когато видеше падаща звезда, знаеше, че Звездчо е близо и я пази. И така звездното меченце Звездчо остана завинаги в сърцето на Ана, а звездите всяка нощ светеха поярко.